Ivet, Shemane, Romil, the Sorbo, Aniships, and Karamfo. Aniships, the threat of you, Karamfo, which is for the third before. Хип-хоп здрасту зори, дори и без да спи звучи мълчи увеличи. Изолирам говора, заради словесния Counter-Strike. Пръскам се си майк. Вече няма нужда от роми, много брони. Запомнете на тройките, не са ви виновниците. Да, те ще вадят ракове отробни. Благодарение на свята за милиони, 210 под земята. Дори всичко работи, обаче по-търгаес. Продължава да сглобява с звук, запис тук. Звукозапис на касетофони. Битка след калупи, убивам, аз съм лук. Това били времена за Демо след демо, проходил постепенно. Началото на острието, 9-5 лято. Локмен и ето, години 15 след това. Тук съм сега, с качулка и трева и оръжие. Не малко да изгубя рапа, когато красиво момиче искаше за мен да се омъжи. С Бога всичките са курди, независимо дали поредни, последни или първи. Щично губя слуха си. Вече чувам само звуци, реже рапа пак. Чака вече къде из макалата. Искам винаги да е така. Хип-хоп страшно зори, дори без би. Той пак звучи, мълчи, увеличи. Слушай хип-хоп, здрасно зори. Дори без да спи, звучи, мълчи, увеличи. Хип-хоп, здрасно зори. На всяка крачка мачкам, в рапа турбо бензин. Добре ме запомни и разбери, че това изкуство е най-трудно, а вас ви мързи. Набивам рими, както вие, прота вашите пари. Касетата обърни. 1, 2, 3.